Така, какво ще правим днес с тебе? Ами, ако може, тая долната част да е четвърти номер. Тук ли живееш някъде? Да, аз Доминчеви, нали? Тя бившата ти беше тук между другото ония ден. Така ли? Някакъв бизнесмен е хванала. Чанти купува, бижута. Добре си живее. За теб каза някакви неща, но не вярвам да си истина. Какво? Какви неща? Кажи ми ти сега, що се разделихте? Ами, Спокойно, всичко си остава между нас. То тук имаше един дет се притесняваше да ми каже, че е изневерява на жена си. Минчове, сещаш ли се? На третия етаж. Той трябва да ти е съсед. Да, той... Ох, много ме дразна тук, колежката направо ще поудея. Ти нали я знаеш, Танчето? Не. Тази бе, дето е трета братовчетка по майчина линия на лелята на собственика на магазинчето отдолу. Та тя си е сложила силикон, но нещо не са и го направили както трябва. Гледай тук какво става. С, без. Вчера. Идва една тук. На тока. Може и така с Мерцедес да остави. Ами ти си готов? Ай, честито. И не мъкна тоя.